Здравей отново в рубриката с най-големите родителски митове. Страхувал ли си се, че ако не си строг, детето ще ти се качи на главата? Този страх е абсолютно разбираем, но нека го преразгледаме заедно днес. Повечето хора си мислят, че авторитет е равно на страх. Но всъщност авторитетът идва от доверието. Сети се за някой ментор, който следваш и помисли, защо му се доверяваш? Защото те е страх от него или защото те вдъхновява? Можеш да бъдеш едновременно нежен и решителен и последователен. Тогава детето те слуша, защото се чувства свързано, защото има яснота и доверие, а не защото го е страх. И тогава то е вътрешно мотивирано да ти съдейства. Не можеш да ядеш сладко преди вечеря. Казано спокойно, без заплахи, с нормален тон. Границите са равни на сигурност и последователност, а уважението идва от доверието и чувството за свързаност. Ако искаш да се научиш как да водиш с увереност и нежност едновременно, запиши се в пътешествието ми за родители. Оставям линк за безплатен тестови достъп в коментар.